Това е Иппон Сеой Наги. Държите и контролирате едната от ръцете на противника, докато го повдигате и хвърляте. Това е Сеой Наги с обърната ръка. В Иппон Сеой Наги понякога изпъвате крака си широко в страни от десния крак на противника. Мороте Сеой Наги, изпълнено с изпънат страни крак. Тази техника е приложение на Сеой Наги, не на Tai Otoshi. Иппон Сеой Наги. Хвърляне на противника чрез завъртане и прехвърляне над вас. Това е Иппон Сеой Наги, изпълнено чрез захват на лявата ръка на противника. Целта е да контролирате лявата ръка на противника и да я завъртите навътре и надолу под кръста си.